Ще медитираме с зелена светлина за изцеление. Не случайно преобладаващият цвят в природата е зеленият цвят. Господ се е погрижил за нас, за своите деца, за своето наследение, за живата природа. Вярвам, че му благодарихте за благата, за ръководството и за защитата. Да благодариме на Бог за новия ден и за всички възможности нови, които ще ни даде. Следвайте Бог. Бог е всемогъщ. Зелена светлина. Започваме. 3 стъпки са. Първо, трябва да активираме своята сърдечна чакра. Какво правиме? Поглеждате към своето сърце с любов и благодарност за това, че охранява вашия живот тук на планетата Земя. Обвивате го с златиста пелена и бавно повдигате поглед на 30-40 градуса към Слънцето. Търсите светлината. Медитацията се прави между 7 и 8 часа, когато слънчевите лъчи са в унисон с нашите чакри. Готови сме с сърдечната чакра. Светиме. Втора стъпка. Със свой разум измоделирайте едно красиво яйце, което е стъклено. Дебелината е 30 см. Настанете се удобно вътре и кажете. Забравих да ви кажа ръчичките и двете, приближени до тялото, и се обръщаме с молитва към Всевишния. Господи, направи ме проводник на Христовата светлина. Аз съм чист и съвършен канал. Светлината е моят водач. Това беше втората стъпка. Третата стъпка е магията. Почваме да дишаме. Дишаме с носа въздух, дар от Бога. Издишваме зелена светлина. Виждам я. Дишаме толкова, колкото е необходимо, за да напълниме това красиво яйце. Не бързайте. Направете го бавно, отпуснете ума си, изпразнете го. Останете само вие, Вселената и светлината. Нищо друго. Дишаме, издишваме светлина. Дишваме въздух, издишваме зелена светлина. Когато напълним яйцето, то започва да отразява зелена светлина. Изкряща зелена светлина. Бог лекува своите създания с Архангел Рафаил, който се намира в зелената светлина. Сега разбирате ли как ще ни изцелява Бог? Няма да стане за един ден. Няма да стане и за един месец. Правете го всеки ден, за да може бавно, енергийно, на клетъчно ниво да се изработят здравите програми и след това здравото клетъчно ядро ще изработи здравата тъкан. Независимо какъв е проблема и дали имате проблем. Доброто здраве и добър тонус, нали? Всеки Божи ден. Както взимаме душ, така зареждайте своята аура с зелена светлина. Има и други цветове. Като за начало да започнем с изцелението. Господ първо ни изцелява, след това прави чудото. Упорствайте, въоръжете се с вяра, с търпение, любов и милосърдие. Вярвайте ми, че който е в програмата на Бог, винаги побеждава всичко. И проблемите,
и болестите, и враговете. Амин.